Кво става? Да, кво става? Чухте ме. Днес ще правим видео на Майнкрафт. Както е това чисто нова поредица. Не знам дали ще се получи. Ако не ви харесва, пишете в коментарите. Както виждате, направил съм чисто нов свят за тази поредица. Ще направя няколко епизода. Както виждате, съм спавнал немалък байом. И има доста дървета, което означава, че може да правим по-големи бази. Точно заради това го спамах малко по с определени природни зони, за да може да правиме, нали, различни бази и глупости. Като ако искате да направя втори епизод на това, нека клипчето да събере, например, да кажем 3 лайка. Чакайте само да скоча, че няма да го достигна иначе. Знам, че играта му да има музика, но нищо. И за мен е по-релаксиращо да играя на музика като в Minecraft, защото песните смисъл са и хубави, и са приятни, и са успокояващи, което не е много добре, например, ако се биеш с мобове, такива глупости. Както виждате, имаме 11 дърво. Чакайте инвентара да си отключа така. Не. Окей, имаме 44 дънера. Имаме един крафтинг тейбл. Общо 40 имаме. Така. Трябва да знаете, че съм го направил с функция да се запазва инвентара като се умре, защото някои хора може би знаят, че е просто много дразнещо, когато си изгубиш инвентара и е направо ужасно. Например, като си събирал много време такъв инвентар и, например, не си стигнал до така степен, че да се направиш често и такива неща. И е доста гадно, бих казал, затова че разбирам някой, че може да ни им харесва, че съм го направил така, но няма значение. Вече съм го направил, не че не мога да го променя, но да. Мисля първо да започнем, като си направим една къщичка, която е на дърво. Като мисля да я направим между някои големи дървета, не знам. Но мисля първата къща да е къща на дърво, защото се изпалмвам близо до тук, затова че мисля, че е добра идея като за първа къща, поне според мен. Само да видим, тук имаме бамбук, може да го взимем. Бамбука, между другото, може да ни е доста важен за после. Някои хора знаят от сега, може би са си сетили какво ще правя с него. Но да. Сега трябва да измислим как да го направим този номер, защото наистина, ама наистина това не е лесно. Ще трябва да се сложим крафтинг тейблотка. Чакайте да видим рецептите с книги. Както ви казах, ето е, затова исках да го използвам, но не трябва връв, която се взима от паяци. Като означава, че трябва да се биеме с мобове. Ще направя стъпала и след това ще направя плочи, които ще ги сложа отгоре. Затова, че да правя колкото се може повече дър... чакайте само да как се прави. Да, така, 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 така. Така. Окей, сега първо ще започнем, като почнем да строим
стълбички. И докато строиме, ще изчистиме може би голяма част. Опанни. Мисля, че така дълго не става. Но със сигурност ще ни трябва много повече материал от сега, ви казвам. Сега тези глупости тук мога да ги щупа, не ми трябва. Чакайте, хора. Добре хора, върнах се, нашите ми извикаха просто. Чакайте. Сега ще дойда тук. Чакайте да щупиме тази част от нещата. Пуста. What? Окей, окей. Не знам какво стана. Окей, взехме го. Сега тук както виждате трябва да вземе и това блокче. Между другото мисля видеята да не ги кътвам, защото искам все пак да видите какъв е процесът. Не например, защото някои ютубъри направо кътват до частта, в която вече са построили, и това на мен не ми харесва. Окей, това не трябваше да го слагам така. Окей, слагам така. Слагам така. Мисля, че не изглежда зле за сега. Може би няма сега да го довърша цялото. Опа. Взими го мулята. А, окей, взим. Окей, окей. Не ми беше това идеята. За сега може само да го запазя това като стълби, защото и става вечер и мисля, че ще ни трябва повече дървета. Както виждате, тези дървета са доста високи. Аз мисля да го направя някъде до там и да дърпам една черта просто и да махна повечето листа, за да може да стане нещо. Мисля според мен, че може да се получи, но ще отнеме доста време и искам всъщност да не кътвам видеото, защото аз наистина мога да го кътна.
и нали да скипна до частта, в която вече съм си забрал материали, но не искам наистина това да е поредица за оцеляване, да виждате всичко как става. Не, например, защото някои хора пък правят така, че стават на кредит и взимат си материалите и аз няма да съм такъв човек. Окей. Сега няма много още. Тук са само вече листа, което означава, че можем да направим е така. Както виждате, ей до тук някъде планирам да е. Ето аз даже... Както виждате, още от сега може би трябва да започна. Да махам повечето листа тук. И без това няма какво да правя. Няма да слезам долу, има мобове. Ще ме убият. Може би когато се направим мръжа, чак тогава. Тези лилиани трябва да ги махнем. Поне до тук трябва да махнем всичките листа. Ето може да имам малко време. И знам, че може би на повечето хора от вас няма да им хареса това. Но... Това е. Нямам друг избор. Ляните не е задължително да ги махам. Поне тези, които не са на листата. Те не ми пречат. Те не пречат за това, че няма смисъл да ги махаме. Окей. Това го махаме от сега. Ви казвам. Това не ни трябва. Окей, долу-горе тия листа, само ето и да махам. Окей, мога да дойда тук долу. И както виждате, от това мога да стигна на тези листа. Но не всичките, май. Да. Не всичките. Добре, мисля, че долу-горе ги изчистих, като се има на предвид, че трябва да махна малка част от това дърво. Това може да го запазя за естетика. Не знам. Чайте да се качим по-нагоре. Кафя боя му и да направим. Мисля, че така е добре. Вече почна да става вечер. Не ми харесва това. Въобще не ми харесва. Пред мен това ще се получи, но... с зор. Това беше глупава постъпка, но нищо. О, тук има дърва. Дърво по-точно. Не са дърва.
О, там вече има паяци, много добре. Може това дърво направо цялото да го отсеча, като се замисля. И без това ще ми трябват материали. Нека сега. Окей. Сега правим така. Опа, без искам. И така. И така. Така. Хора, ето както виждате, добре се получава за сега. Опа, това трябва да го махнем. Бих казал, че се получава. Чакайте да се сложа крафтинг тейбъл. Окей, да го взем. Добре. Сега плейсваме тук така. Така. Не помислих за това клон, обаче ще се наложи да го махна. Окей, почва да става ден, това е хубаво. Този епизод мисля да не е много дълъг. Като може би следното нещо в този епизод, което ще направим е да построим основата към къщата. Нали, къщата на дървокарче. Сега събирам материали за стъпалата, чрез които ще се качвам. Затова, че мисля, че за сега става добре работата. Като основата ще заобикаля тия две дървета. Мисля, че ще стане нещо. Не съм сигурен. Само мисля, че ще стане нещо. Ма то и аз колко мисля де. Да. Окей. Добре. Лево. Доста интересно. Добре. Както виждате, зомбитата почнаха да се крият тук. Това не е много хубаво, защото те всеки момент би трябвало да умират заради слънцето. И аз точно сега няма материали. Което много много на ме кефи. И ето го зомбито точно както го казах.
Не знам защо се отвори коментара. А, окей, той е на шанс, той ще изгори, той ще изгори. Окей! Сега мога да, въпреки че не е много хубаво, да. Както ви казах, не е много хубаво да седи. Ето ми го и крафтинг тивол. Мисля, че стълбите долу-горе стават, могат долу да ни изглеждат много добре. Но, както виждате, вършат си работата перфектно. Добре. Вече можем да вземем още 4. Няма да използваме всичките. Вземем само крафтинг тивол. И мисля. Окей. Както виждате, сега пак трябва да се кача догоре. Но да. Мисля после тук да сложа отстрани като. Като парапети, за да не се случва точно това, което се случи сега. А сега трябва да щупа това. И точно тук. Трябва да ми се падне стълбата, като пошваме вече да правим основата за къщата. Мисля, че е достатъчно висока вече. А па и като паднеш, то умираш веднага, да, достатъчно висока. Затова, че строим до тук стълбите, да видим как ще стане. Но не така ще ги строим. Че е там има костенурки, което може по някое време да се окаже добре. Ако искаме да крафваме някои неща, защото някои доста важни неща се правят от черепката на костенурка, поне в Майнкрафт. Това, че костенурки могат да ни повярват, хубавото е, че тук има доста костенурки. И така вече почваме да правим основата. Почваме от тук. И тук започва. Сега ми трябват материали. И това ще ляза набързо долу. Тук съм чупил дървета. Материали, защото, както видяхте, ни достигнаха за стълбите. Мисля, че са добре стълбите. На добра височина са за това, че бива работата. Както виждате сега, почваме основата. Като за тази основа, първо ще започнем като е малка и ще се направим нещо като къщичка. Защото така или иначе трябва някъде да можем да се скрием. Както виждате, през вечерта идват мобове, което не е яко. Умираш, даже могат да ти вземат нещата, например като зомбитата. Ако например имаш Diamond меч, като умреш ще ти вземат меча и такива работи. Затова аз не бих рисковал. Окей. Ще е малко шарена тази къща, но нищо,
И ще трябва да щупиме това 100%. Защото просто не може да се продължава така. С продължението на времето, като, нали, ако искате да направя втори епизод, с продължението на времето ще почнем да правим по-висока къща и може да направим и втори етаж. Ако искате. Мисля да го направя 3 блока широко. Да. Мислях да го правя със слабове, но слаботи ще ги използвам при строенето на самата къща. Тук това е дълго. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 5. Иска още 2 блока. Така. Дълги са 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. По 3 са. 1, 2. Да, така става равно. Да, има по 2 и тук по 2. Не, тук са 3. Значи ти мога да го стисна. Да, той реч ще го махнем. Тук са по 2. Тук са повечко. Или... Чайте да помислим. Или просто няма го правя симетрично и толкова. Да, няма го правя симетрично. Едно, две. Едно, две, три. Едно. Две. Окей. Сега догоре вече знаем по какво да се ориентираме. Окей, да. Сега отиваме за още материал. Окей, мислях, че ще умра, но... Интересно. Как не умрях? На едно сърце само. Става пак вечера. Не ми харесва. Ако вече не сте разбрали, въпреки че го казах сигурно 200 пъти, без да съм се усетил.
сега толкова не стига, поне да построим платформата, която е горе. И мисля сега, като завърша платформата, това да е видеото. Като утре ще кача още едно клипче, където може би ще завършим цялата платформа. Както виждате, чайте само да го превърнем в... Да, имаме 44. Стията ми, не знам дали сте я разбрали, но влизаш тук и тук има една голяма платформа. Аз съм малко със шантове фантазии, зато че може би няма да сте разбрали, но няма значение. Това мина отгоре като мост и това цялото ще е къща, която тук мисля да има един прозорец голям, който да е като... Не знам как да ви го обясня, но ще бъде готино, да. Ще се заслужа. Поне в това съм сигурен. Свързвам го с другото дърво и това ще е клипчето. Трябва да е така. Това ще го направя 100% по-дълго. Но района, който ще го направя по-дълго е... Тук до 4 блокчета, като ще го издължа. И както ви казах, може би ако правя втори етаж, то когато влежа в, нали, тия 4 блока широчина, не знам колко ще е дълго, може би оттам ще е входа към втори етаж, за това че продължавам. Сега тук ще направя нещо като... Не знам как да го обясня, но това е за сега. За това че хора, ако искате още клипове, следвайте канала, абонирайте се, лайкнете клипчето, пишете в коментарите на първо и най-важно, искате ли да правя такива клипчета. И ми беше много приятно да играем заедно. Обаче тук това няма да стане, да. Освен ако не кликнеш. Не. Да, окей, тук ще има отвор. Това трябва да го изрежем. Да го махнем въобще. Да. Та това беше хора. За сега това е постройката. Направили сме стълби и всичко. Направихме малка част от платформата и в другото видео ще я довършим. Аз бях Николас и до другото видео. Беше ми много приятно и до скоро.